Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате в момента се намирам в Cupcraft и играеме Egg Wars и се надявам днес да спечеля или поне да стигна до топ 5 местата, пък да видим някой ще намери кола да ми спам. И освен това искам да се извиня за вчера, че клипа на Golf with Friends стана такъв фейл. Просто нямам никаква идея защо клипа беше така. Освен това да си изкача скайпа докато... Така. Събираме. Аре, 27, давай. Ей там е. Опа, готово. Бързичко, давай, пълни. Добре, тази карта я знам. Не е толкова трудна, и там са диамантите, само трябва да се напомпаме така. О, злато съм имал, бе. Мале, защо не знаех, че имам злато, бе? Злато 16. Няма да събера златото. Добре. Трябва първи да стигна мидъла по възможност. Много далеч, но все пак. То спит се на помпа и той. Така. 16. Ари де! Някой стигна ли до мидъла? Не е все още. 36. О, даже някой яйце беше чупено, браво. Дайте какво? Ей така ще направя са. Бле, 48! Лай бе! Лай 48. Така. Ще си направя златни ябълки. Да заградим това златно нещо. По някакъв аматьорски начин. Трябва много да внимавам, че тук дупките са навсякъде и са ужасни. Тая карта единствено заради това е мраза. О, хубаво, че сървър няма лак, а защо оръжите ми не на бара, бе? Така, ама много добър път направих. Ебала. 5 диаманта, прекрасно. Време да се връщам. Абе, тук ма нямаше диамантени генератори сега, нали? А? What? Там. Май така беше. Уф. Тъй. Тогава да взема малко повече пържоли. На този пич обаче това няма да му се получи. Фак. Йорех has been. Къв си ти, бе? Къде ти е нокбека? Пах, ретарда. Твоята кожичка. Обаче имаш яйце, нали? Добре. А само затруднихте обаче. И само затрудниха. Защото... не са ме затрудни. А? Пак. Добре. Сега трябва много да внимавам. Понеже още в самото начало виждате какво се случи. После пичаме ръшна. И останахме без и никакви неща. Добре, обаче смятам преди това да си апдейтна това. Ето така. Да си смена броните, защото съм с много миризливи брони. 6 диаманта, може ли си има някакъв меч, бе? Някакъв... не. Добре, 20 ми трябва. Ама за 6 мога да си взема... диамантен... а, не диамантен, а такъв... да. Панталон. Съм малко по-здрав. Така. То спич строи. Добре. Добре, кефши ме, брат, кефши ме. Давай, ръж, ръж, чупи го, чупи го. А така. Чупи. Аре, бе. Ай го щупи, не знам.
А, нямам идея. Не ме интересува. Аре бе, това имам чуш, че по-бавно даже започна да дропва. Често казано, не се надявам да оцеля още кой знае колко, но за сега съм оцелял към 5 минути. Което е добре. Така, мога да си го сменя вече. Момент, 24 забрадва. Добре, 24 бе. Колкото кажеш. След малко отивам до мидъла, само си направя брадата, защото не искам да ходя така. Спич пак горешка или това е някакъв друг. Ой, бой, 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 да, да, той с ръце го бие. Пфф, няма шанс. Аз си миризливия тип, така. В момента само 4 човека разполагат с яйца. Може би жълтия... Не, жълтия бе си тос пак падна. Тос пак падна! Ох бе, ретард! Оу, че си... Тъзно се не види. Какъв ретард ми щупи яйцето? Мале, срам ме. Срам! Така. Брадвото да спия с него. Така да взема малко ива. И... I'm ready to go. Единствено... Нямам каска, ама... Не ми е каска, аз съм някаква машина тука, ще взема. Оу! Маймуна такава! Изкарам я къла! Брех! То си няма яйце обаче. Добре. Това е синьо. Ела тука, бе. Аха. Ти ще дебнеш. Така ли? Ще дебнеш да ме... Такава ша? Да. За какво ме чешаш, бе? Добре, дай ми килове. Да, аз така един, че се нуждя от килове. Да. Гупи. О, фак. Нямам такава кирка. Добре. Трябва да се чупа обаче. Нямам такава кирка. Фак. Не! Ей! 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 Разкарай се от тука! Аре, умри, бе! Кой го чупи той, бе? Това само се чупи! А, бах си мръсницата! Даже и момиче е на всичкото отгоре. Паре, бе, кашкавал! Паре оттам! Дай, какво? Ама, нямам кирка да те шибам и... 23, аре още малко. Още малко, още малко, още малко и се махам от тука. Направи ми 1000 кила. Крак чел, let a piece of your armor break. Fuck you, man, fuck you. Оф. Давайте да се чупя от тука, че направо ми писна. Значи, паси наглата женска, честно. Не, фарми там. Давай. Падна! Оф! Това е някаква ретардка. Е, добре, нямам за такова, ма ще взема такова. Така. Време е да се облечем. И как оцелих бронята, добре. О, почти ми е щупил. Леле мале, леле мале. Диаманта. Дай какво като дойш, аз нямам яйце, бе. Просто так. Аре, лами го щупи. Ох, чак ме стрелят. Оф, те вече другите имат лъкове. Браво. Той има лък, обаче па няма нищо май. Или е фул лайън, не знам. Така. Ох,
Ох. Само да си посмяла да ме путнеш ти създание такова. Дай какво? Fail of the week. Добре. Сега поне ми даде възможност да се доближа. Само плиз не ме бутай. Шифтирам я. Целта е да не убивам по принцип, а само да падне. А тъй! А тъй! Това беше целта. А, умря. Не! А, мале, от какъв ретард умрях! Шибах я цели 10 години! Аз съм БГ! Ама ти ми го каза на време! Чакай! Преди това казано ли? Снимаш ли? О май гад! Еми шанс, пичове, поне се постарах, аз изобщо не съм прочел. За жалост, нямаше да убивам толкова много, ама... Шанс е. Това ще бъде всичко от този клип, надявам се да ви харесал. Завърчих на четвърто всъщност, да, на четвърто място. Ако е така, може да харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моят канал, за да не мислите всеки ден. Бурчак с мен, ще си им следващия клип. Чао!